Ама звучи ли сериозно така, че... обяснението на един от вашите депутати, че някакви хора ще учат дипломация в Москва? Кой човек ще отиде? Това значи някакви хора? Какъв точно въпрос? Еми да, нали, това е една от тезите беше, че трябва да се учим от дипломацията и да изпращаме хора, които да учат дипломация в Москва в момент. И какъв е проблема? И как какъв? Дипломация на силата? Какво значи? Агресията? Ами това правят Съединените щати, това правят техните съюзници. Какво правят в момента Великобритания и Съединените щати, бомбардирайки една суверена държава като Йемен, да ви питам аз? Какво правят в момента според вас? Дипломация на мира и любовта ли?